Случаят е от четвъртък сутрин. Собственик на печка на твърдо гориво изхвърлил се още неугасналата жерава в най-близкия до дома му контейнер. Група деца, които минавали наблизо, опитали да изгасят димящите пластмасови отпадъци с шеп и сняг. Междувременно съсед подал сигнал на 112. Пристигнал екип на пожарната, който потушил пламъците, но два от цветните контейнери са напълно унищожени. По данни на общината, цената на един контейнер е 600 лева. Просто тия! Това са младите наши наследници, тинейджерите. Да покаже пред теб, гледай аз какъв съм. Ето това е. А това значи пак думата просто тия. Не ги възпитаваме. Баба ми, дядо ми се казва, до седмата година не се ли възпита едно дете, така си отива. И какво да очакваме за бъдещето от такива тинежи? Дано се вразумат. Това е най-драстичният случай. Макар че в Монтана няколко пъти е имало неуспешни опити за запалване на химически тоалетни, поставени в парковете. Правиме в момента опит да установим кой е злосторника и извършителя. За първи път ни се случва така да изгорят по такъв начин една двойка контейнери, но не за първи път контейнери се палят. В последните месеци службата ни сигнализира, че имаме 16 случая на метални контейнери, които също така са засипани с такива отпадъци, с гория или с подобна пепел, което е абсолютно недопустимо. Едва ли властите могат да се справят сами с подобен проблем, който преди всичко е отговорност на нас самите, да изискваме, но и да пазим това, което прави живота ни част от цивилизацията на 21 век.